Особено ми е приятно да ви приветствам с добре дошли на едно много мило мероприятие, което е планирано в нашия град за тази вечер. Ще представя новата книга на Кармен Мишо. Кармен Мишо за нас русенци е особено близка и особено мила. Ние с нея имаме и водна връзка. Водна, речна, свързвани река. Кармен повече от вас знае, че е родена в Видин, живее в Тутракан и за нас русенци всички хора от реката са близки като кръвни брати. Ние, живеещите до величествената река, сме хора с повредено ДНК, с повредено ДНК от модерност, от чувство към новостите, от възприемчивост на света, от едно особено самочувствие, което ни прави истински хора на света. И понеже от как се познаваме с Кармен, когато чуя думата Тутракан, се сещам за Кармен и всичко, което прочета, бързам да го споделя с нея. И тъй като в Тутракан живее модерни жени, не само днес, а и в миналото, съвсем наскоро ми попадна през 1883 година, какво правили тутраканските жени? Ходили без мъжете си сами на локално и разговаряли се, смеяли все едно и до дома. Но още нещо по-страшно правили. Те пиели бира. И този слух за пиенето на бира на тутраканските жени стига чак до Русе и е поместено на страниците на вестник Славяни. Надявам се, че тутраканските жени са продължили да ходят на локално и да пият бира. Днешният ден е също много специален, защото е някакси обременен от празници. В интернет четох, че днес е празника на поезията, на музиката, на кафето, аз много съм правила на собствената тъджинка, и днес е един личен празник на Кармен Мишо. Нейният рожден ден. Това не е тайна, но кара Фейсбук от сутринта в годината. Затова предлагам да запаля една свещичка. Да знаем за тази изненада. Огън не гледа очите. Да пожелаем на Кармен много здраве, много сили да върви по нейния път, много творчество вдъхновение и нека ни радва много романи, които да представим тук в нашия род. Много благодаря, на всички ви благодаря. Искам си нещо и духом същичката. Колко дълго ви отне, за да напишете книгата? Колко дълго време? О, книгата има много странна история. Аз почнах да я пиша преди 10 години, но с една такава безмещежна наивност, каквато притежават, може би, повечето автори, не я запаметих. Запаметих първите 100 страници и след 5 години, когато почти я финализирах, забелязах един черен екран с едни иероглифи, беше влязал троянски кон в самият файл и го беше унищожил. Всъщност той унищожи целият лаптоп и така, че пред мен стоеше дилемата дали да започна отново или просто да махна с ръка и да кажа така е било писано. Ами аз реших да започна отново и това е друга книга. Няма общо, освен сюжета, като изречения искам да кажа, дори като финал е леко по-различна. Дъжд, то силен и безпокоен, то еда, трущящ и наказващ. Изливаше се вече много дни.
Валеше така, сякаш гнева си Бог искаше да повтори съродавния си поток, но този път бе решен да удари до край земята. Какъв е вашият дъжд? Моят дъжд понякога е пороен, понякога е смирен, понякога е стихиен. Дъждът има едно уникално качество да пречиства земята. Моята идея беше да позволя на дъжда в моята книга да пречисти душите на героите, да изиграе роля на един вид катарзис за тях. Какво ви вдъхновява по принцип да пишете и какво ви вдъхнови конкретно за тази история в дъжда? Вдъхновяват ме, може би, един жест, може би една картина. Не мога да дефинирам, защото това не зависи от мен. По света и около нас има много вдъхновения за един истински виждащ детайла човек. Иначе как ме вдъхнови тази книга? Преди повече от 10 години срещнах една публикация, една статия за наш меценат, много богат човек след освобождението на България, който е роден в Габрово и който буквално е тръгнал от нищото. Той е бил сирак и с три написани думи на английски е отишъл в Манчестър и е купил за своите фабрики такачни станове, машини. На плещите на такива хора се е крепяла българщината и прогреса на нашата държава. Това ме вдъхнови като начало, като ядро на романа. Какви емоции според вас ще изпитат читателите, докато четат книгата? Или какви вие искате да изпитате? Емоции, какви ще изпитат читателите? Може би ще изпитат гняв, може би ще изпитат омерзение на моменти, може би ще изпитат и национална гордост, със сигурност не може би. Може би ще си припомнят ония времена, когато идеалът значеше идеал. Той беше нещо светло и след себе си увличаше толкова много хора. Как подобни книги могат да помогнат за това разграничение точно? Да патриотизъм да обичаш, а не патриотизъм да мразиш? Винаги всяко добро нещо е обвързано с любов, не с омраза. Патриотизма като чиста идея е прекрасен повод за гордост, за разлика от патриотарстването, което напоследък така взима превес, шири се и може би хората го смятат за някакъв повод за национална гордост. Чистия патриотизъм в своята основа е нещо прекрасно. Заради него са погинали толкова много хора. Той наистина е идея, пламък. И аз пожелавам на съвременните хора, освен тези идеи пламък, които ние носим в себе си и се кордеем с тях, да намерим и други идеи пламък в съвремието, които да ни увлекат и да правим добро. Чудесният път ни спря в края на дорога. Извърсам окото си лице и се гледа в мрака да различи пътеката, която гиреш. Но дори с половите на високите дървета, които скоро ще започнат да се разделяват, едва изпъкваха в гневната тъмнина на бурята. Вятърът стенеше, пищеше около него и най-близките клони се свеждаха до сами лицето му. Приданията на леса отключиха старените страхове на нещастника и този видимо от усещането, че няма да след леса. Още на следващата крачка се плъзна върху студената лажна шума и като че мечи и влажен дъх шепна неясни слова в окото. Мъжът спря, затемен. Толкова често разказваше за самодивите и техните среднощни кора, че сега почти съзря блясъка на дълбите им висъкости, белотата на прозрачните им ризи, сиянието на неземните им лица. Боят, който зачуваше до себе си за сили, и студеният бич на вихъра шибна върху. Имате ли така сама за себе си да си формулирате послание, което да стигне до читателя или той трябва да си го намери? Много обичам въпроси от сорта на какво е искал да каже автора. Винаги са ме затруднявали, защото аз много обичам, когато човек се намери между страниците на моите книги. И човек
да научи нещо за себе си, дори да се обърне към себе си. А какво е искал да каже автора или моето лично послание, те са много. И не бих могла да изброя всичките. Валеше от няколко години. Валеше Едно време мъжът стана и отвори. Тъмният силует прекрачи прави спокойно, след като се прибираше от дома. Жената свали подвисналото се на метало си на стени глобена. Разплети мокрите си коси, разтърси си. После съвлече и важно влажните си дрехи, оставяйки само с бяла риза. Босите пръсти на мурбелите и краката заплети по пръснатите гайтани, подобно на разноцветност. Пред нея обитателят на водолицата седеше неподвижно на тетрадите с столче. След малко тя протегна ръка на облязъците на огнището, т.е. на зря синята вена, която се проточваше от стулата, от циркулочието към предичката и потъваше в белата шия. Дори от мястото си мъжът усещаше скрития, криволичещия и пътрика на сърцето. Жената вдигна към носителния си поглед и срещна синото на очите му. Сега то светеше с чертите на нейното лице. Навън дъждът продължаваше да вали, отмивайки всичко следващо.